Днес се намираме на щанда на Titan Machinery на Бата Агро и имаме удоволствието и възможността да представим на нашите клиенти тракторите в мощностен диапазон от 95 конски сили до 620 конски сили номинална мощност. На Бата Агро сме изложили именно модела Максимум 150, който разполага с 6,7 литров двигател, 6 цилиндъра и номинална мощност от 145 конски сили. Следващия трактор, който може да се види на нашия щанд, е именно Magnum 340 IFS Connect. За първи път имаме удоволствие да представим тази машина от серията IFS Connect на нашия щанд, да могат земеделците да се запознаят с нея. Като един от съществените белези на машината е съответно новата агресивна визия на новия преден капак. По машината са направени значителни подобрения по отношение на техническите характеристики и съответно икономията на гориво и най-вече ниските експлоатационни разходи в последствие. Едни от главните новости при Magnum IFS Connect е именно изцяло новата кабина. Също така има три възможности за конфигуриране на кабината, като за първи път при Magnum вече може да бъде оборудвана с хидравлично укачване на кабината, което има неповторим комфорт и удобство по време на работа. Също така вътре в кабината ще забележите и значителните разлики спрямо предходния модел на Magnum, като започнем от седалката до подлакътника и най-вече новия монитор IFS 1200, чрез който оператора има възможност да конфигурира почти всяка една опция от машината, точно както на него му е необходимо и удобно. Машините Magnum IFS Connect са конфигурирани с телематика, която позволява на земеделския стопанин буквално от офиса да следи всеки един параметър на машината. Също така сме изложили традиционно и нашия най-голям представител на тракторите като мощностен сегмент, а именно QuadTrac 620. Машината разполага с 4 гумени вериги и е добре позната с качествата си и теглителната сила на полето. Тази година представяме на вниманието на нашите клиенти самоходна пръскачка AgriFac, модел Endurance 2. Защо решихме да представим тази машина? Първо, защото е първата в България, и второто нещо, което е, това е машина с огромен капацитет на работа. Това е второ поколение пръскачка, след подобрения, новости и така нататък. Някои от основните неща, които отличават тази машина от всички останали на пазара, това са патентованите части, които са от страна на AgriFac. Едно от тях е шасито на самата пръскачка. Не върви на оси, а е с дъгообразно странично разположено шаси и съответно свързано с централна ос. Другото нещо, което е уникално на пазара от страна на AgriFac, това е пръскащата штанга. Тя е окачена на една единствена точка и я прави абсолютно независима от шасито на машината и съответно се контролира от сензори за отстояние, независимо дали ще от земята или от растенията. И може би едно от основните неща, което е заложено в тази машина, това е системата за пръскане на растенията, нарича се Hi-Tech Air Plus. Съответно, контрола на нормата на пръскане на препаратите и големината на капката може да бъдат контролирани от машината чрез компресор или чрез въздух. Се контролира индивидуално всяка една дюза. Titan Machinery България, като официален представител на Case IH за България, за пореден път води и следи концепцията за предлагане на комбайни с еднороторна технология. Това са комбайни с голям капацитет, комбайни за сериозна жътва. И съответно идеята и тенденцията за напред в развитието на зърноприбиращата техника е все по-големи и по-големи машини, нещо, което ние реално можем да представим на пазара.